Мои стихове. Демонично. Исус воскресе, а ти се изнесе. Но аз съм по теб. След тебе вървя и искам обяснение за това, онова. До кога изпитания за мене, кажи. Но този път не искам. Не искам лъжи. Да си договорим ли с тебе сега? Искаш я. Искаш моята душа. Но остави децата ми. Двете. Пий и смучи ме, дяволе, клети. Господ не забравя своите чеда. Когато като мен са в голяма беда. Търговец си пишеш на човешки души. Не ще успееш, не можеш ми внуши, че злото и демона в човека напира. Че някой събити човешки планира. Защото знам, вярвам в това, че аз, щом го искам, ще съм жива. Ти ще се влачиш и виеш нощта. Катранино черв дует със смъртта. Ще се молите двама да падна в калта. Защото бях птица и съм. Ще летя. Защото не падам, не скланям глава. Защото не ставам за това нова. Дано се задавиш, дяволече. Да спреш да се мазнеш пред Господа. Звер, каквото и да правиш, той ме обича. Дете съм негово. Не дей по мен тича. Знам, че съм тлъста плячка за теб. Ограби ми рожбите. Остави без хлеб. Момичето мое красиво. Добро. Момчето, обричаш на зло и тегло. Промиваш мозъци. Тровиш кръвта. Посипваш с пясъци очи ми. Следа навсякъде оставиш. Но днес запомни. Не ще ти се дам, зъл демон. Умри.